Когато служителят ти казва "нямам време", какво всъщност има предвид? Когато служителят ти каже "нямам време", зад това почти винаги се крие нещо по-дълбоко. В 90% от случаите зад това се крие не липса на време, а липса на мотивация, смисъл или приоритет. Може да означава "не виждам стойност в това" или "не съм сигурен как да го направя", "не искам да се проваля", "не вярвам, че някой ще го оцени". Какво може да направиш като лидер? Попитай: ако имаш сега един свободен час, с какво щеше да го запълниш? Или какво те спира всъщност? Слушай внимателно. Отговорът често не е свързан с времето. Истинският лидер не запълва графика на служителите си. Той ги мотивира. Последвай ме за още идеи как да бъдеш по-добър лидер.